Здравейте! Току-що ми дойде една колетна пратка. Айде да видим сега. Ще успеем ли да я отворим? Що виж много страшно замахва с ножа. Реших да си купя точна реплика на едно знаменито оръжие. Да видим. Какво са ми пратили, ще ми хареса ли. Да видим какво са пратили от чужбина. Случайно го намерих. Би стана интересно и към 100 пак да си го поръчам. Ще видим, ще ви хареса ли и на вас това нещо. Малко бавно, но сега нямаме бърза работа. Много е опаковано. Да, е опаковано и хубаво. Не мога го извадиш ли? Режия. Така. Така. От сега ми харесва. И айде да метално ли? Метал. Ясно ли запълнителя? Той работи ли? Да. Това е за съчмите. Ама тъй, че и аз да вижда. Опри глада ви. Батерията трябва. Супер е. Ами, това е точно копие, метална реплика на немския Шмайзер МП-40. МП-40. В калибър 9 мм е оригинала. Това, понеже стреля на въздух, е имитация, но е абсолютно точно копие. Сега ще отида да си му търся ремък. Ако някой знае откъде мога да взема точен кожен ремък за това нещо. Да, 1:1 е копието. Супер е! Значи, момчета, той ми новата придобивка. По-нататък ще взема едно ППШ. Сега да го видя как стреля, ще отидем да му накупим реквизит. Да, тук е устройство, всичко, гаранции. Ами добре, той беше от мен да ви се похваля. Иначе ходя по Турция. Моите пушки ги знаете, моите занимания. Приятен ден ви желая.